Ето рецептата на едно гъбено роло. Най-напред на найлончето изсипваме олио и слагаме едно пакетче кайма. Може, ако искате ролото да е по-големо, 2 пакетчета. И започваме между двата найлончета да го разтиляме много добре. Трябва да стане в един хубав, правилен правоъгълник. Вижте колко лесно се разточва, но не забравяйте олиото, за да може да се навие. След това го приглаждаме хубаво с ножче. Хубаво. И започваме с плънката. Ето я плънката е тая от препържени гъби с червен лук. Може да прибавите вътре и малко оризец, докато до готовност също има и чубричка и черен пипер. След това 2 яйца сварени, смачкани, поставяте върху гъбите. Хубаво плънката се слага. Тук ще стане малко дебяла, но няма значение. След това отгоре слагаме нарязани зелени кисели домати. Наситно нарязани на парчета. Притъпкваме хубаво всичко и го оформяме. И след това ще започнем навиването. Плънката е много голема, затова навивате леко и притягате. Ето виждате как изпада, защото е много голяма, но продължавате стегнато с найлончето, за да се завие хубаво рулото. Ето виждате го. Хубаво притягате и завивате, докато го навиете. Сега го прехвърляте вече в хартия за печене. След това го намазвате с олио, поръсвате го с малко галета и отива за печене в фурната. И ето го вече готово ролото и останалата гарнитурка от пълненето до него. Много хубава рецепта, направете си я, страхотна е.